с техника и с технология да се занимавам, ама... Ако може, проверете по-бързо! Ако мислите, че на нас ни е много лесна работата, защо не заповядате отзад да си я свършите? Ами може и да те заповядам отзад. И да си свърша работата перфектно. По-добре, отколкото очакваш. Оле, цели до това, Ма простак, как ще говориш така? Момче! По колко я даваш тази царевичка? По 1,20. Късък подава царевица, късък. Така. Баят, дай ми едно кочанче, ама най-голямото, най-сочното ми дай. Много ми хареса. Дай ми още едно, ма по-голямо, по-сочно. Паски, за съжаление, можах да намеря ходил начално.